Псалм 95. В неговата ръка са земните дълбочини и височините на планините са негови. Негово е морето, дори той го е направил. И ръцете му създадоха сушата. Елате да му се поклоним, да припаднем, да коленичим пред Господа нашия Създател. Елате! Ето това е призив от Бога сега. Елате да му се поклоним. Елате да паднем по очи пред Него. Елате да коленичим пред Господа нашия Създател. Елате да се поклоним. Елате да паднем по лице. Елате да коленичим пред Господа нашия Създател. Защото Той е наш Бог. Псалм 95, стих 7 е тук. Той е наш Бог. И ние сме люде на пазбището му. И овце на ръката му. Помните ли какво каза той? Моите са в ръката ми. Никой не може да ги вземе от ръката ми, каза той. Никой не може да те вземе от ръката му. Никой не може да те вземе от ръката му. Господи, аз те моля никой да не те вземе, да не ни вземе от ръката ти. Аз те моля никой да не може да ме вземе от ръката ти. Аз те моля никой да не може да ме вземе от ръката ти. Моля те, Господи, помогни ми, научи ме наистина да ти се покланям. Да падам по очи и да коленича пред тебе. Моля те, Господи, ние сме твои хора. Ние сме хора на твоето пазбище. Ние сме овце, твои овце. Ти си нашия пастир. Днес, ако искате да слушате гласа му, ето овцете разпознават пастира по гласа. Днес, ако искаш да чуеш гласа му, Боже, искам да чуя гласа ти, моля те, искам да чуя гласа ти, искам да слушам гласа ти. Днес, ако искаш да слушаш гласа му, не закоравявай сърцето си. Не закоравявай. О, Господи, ухото ми е в сърцето ми. Ухото ми е в сърцето ми. Искам да чувам гласа ти с моето сърце. Направи сърцето ми меко, направи сърцето ми чувствително. Отвори ушите или ухото в сърцето ми, Господи, да чувам твоя глас. Както в деня, когато ме изпитахте в пустинята. Когато бащите ви ме опитаха, изпитаха, опитаха ме и видяха. И видяха какво сторих. 40 години негодувах. И така нададък. О, Божи Господи! Божи Господи, защо отворих на този псалм? Ха! Интересно. Не беше този. И сега Господ ми показа кой беше псалма. Ето го. Той е 16-ти псалм, не е 95. О, Боже! Им, че затвори малец. Вижте какво казва тук. Винаги Псалм 16 стих 8. Винаги слагам Господа пред себе си. Понеже Той е отдясно ми, аз няма да се поклатя. Винаги слагам какво? Господа пред себе си. О, Боже, помогни ни да слагаме винаги Господа Исуса пред себе си. Бъди отдясно ми, за да не се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели душата ми или славата ми. А в Новия Завет езика ми. Душата, славата, езика. Славата. Езика е славата. Виждате ли? Езика е и срама. Затова се зарадва сърцето ми и развесели славата ми. А още и плътта ми ще пребивава в увереност. Това е пророчество за Исус, което се изпълни, че плътта му ще пребивава в увереност, че ще бъде възкресена. И ние можем. Боже, аз те моля също и за нас. Нека плътта ни да пребивава в увереност. Аз те моля за възкресението на праведните. Молете се за това. Боже, аз те моля за да участвам в възкресението на праведните. Аз те моля да ме счетеш за достоен да участвам в възкресението на праведните. Моля те, Господи, да ме счетеш за достоен да участвам в възкресението на праведните. Тая невероятна чест. Моля те, Господи, да ме счетеш за верен, да ме счетеш за достоен да участвам в възкресението на праведните, така че моята плът да пребивава в увереност. Защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, в ада.
Няма да оставиш душата ми в ада. Това е пророчество за Исус, че Господ не остави душата му там. Господи, моля те да не оставиш душата ми в преизподнята, в името на Исус. Да не оставиш душата ми в ада. Молете се, да не оставиш душата ми в ада, да спасиш душата ми, Господ. Моля те да не оставиш душата ми в ада. Не искам изобщо да се докосва до това нещо. Моля те да спасиш душата ми, да няма нищо общо с ада в името на Исус. Нито ще допуснеш угодника си да види изтление. Това говори за тялото. Тялото на Исус не видя изтление. Благодарим ти, Господи. Благодаря ти за новото тяло, което си ни приготвил. Нетленно тяло. Аз те моля за нетленното тяло, което си обещал. Тялото, което ще получим при възкресението от мъртвите. Да участваме в това възкресение. Възкресението на праведните, и те моля за това ново тяло, което си обещал. Ще ми изявиш пътя на живота. В Деяния на апостолите се казва, изявил си ми пътя на живота. Защото тук е пророчество, а там е изпълнено. Ще ми изявиш пътя на живота. Пътя на живота е Христос. Изявил си ми пътищата на живота. О, Господи, благодаря ти за пътя на живота. Ето го, Исус е пътя на живота. Благодаря ти за пътя на живота, който си изявил. И сега тук, пред Твоето присъствие, има пълнота от радост и от дясно на Тебе винаги веселие. Моля те за Твоето присъствие, наситено с радост и с веселие. Радост и веселие в Твоето свято, свято присъствие. Псалм 16, стих 11. Ще ми изявиш пътя на живота. Пред Твоето присъствие има пълнота от радост. Отдясно на Тебе е винаги веселие. Прекрасен Исус. Прекрасен Спасител. Прекрасен Господ. Отдаваме Ти вечна слава и хвала. В името на Исус Христос се молим, Отче, и Ти благодариме. Нека да започнем да Му благодарим и да Му даваме слава. Знаете ли, Бог обича да Му се отдава слава. Хора, не, искам да видите тук какво става. Искам да видите тук какво става. Какви прекрасни стихове. Псалм 68. Нека стане, или нека се изправи Бог. Нека стане Бог. И нека се разпръснат враговете му. Let God arise and his enemies will be scattered. На английски звучи по-добре. Нека стане, или да възстане Бог, и нека да се издигне Бог. По-скоро нека да се издигне Бог. И враговете му ще се разпръснат. Приятели, това е от което имаме нужда. Нека се молим Господ да се издигне. Господ да стане, за да се разпръснат враговете му. Ние имаме нужда от него. О, Господи, стани! Господи, изправи се! Господи, ти разпръсни враговете ни! Ти разпръсни враговете ни в името на Исус! Ти разпръсни враговете ни! И твоите врагове! Те са твои врагове, те са наши врагове! Разпръсни ги в името на Исус! Нека бягат пред него онези, които го мразят. Нека бягат в ужас. Покорявайте се на Бога, съпротивляйте се на дявола и той ще бяга в ужас от вас. В ужас, в терор. In terror, както се казва. Така че, Господи, моля те, нека да бягат враговете ти. Нека да бягат враговете ти. Нека да бягат враговете ти. Както се издухва дима, така и тях раздухай. Димът образ на демоните, а духът или дъхът на Бога издухва, вятъра на Бога издухва демоните. Духни, Господи, върху нас. Духни върху домовете ни. Духни върху служенията ни. Духни върху бизнесите ни. Духни върху семействата ни. Издухай дима. Издухай всяко демонично присъствие. С вятъра на Святия Дух. Раздухай, Господи, и ги махни всякакви сили на тъмнината. Духът, вятърът, дъхът на Бога, нека да издуха дима, пушека на демоничното присъствие. Както се топи восък пред огъня, така нека погинат нечестивите пред Божието присъствие.
Божието присъствие е огън. Божието присъствие е огън. Искаме огънят на Твоето присъствие в живота си, Боже мой. Искам огънят на Твоето присъствие в моя живот, Господи. Моли се, искам, Господи, огъня на Твоето присъствие. Искам огъня на Петдесятницата. Искам огнения стълб. Искам огъня на Петдесятницата. Ти си обещал да бъдем кръстени със Святия Дух и с огън. Със Святия Дух и с огън. Със Святия Дух и с сила. Със Святия Дух и с сила. Със Святия Дух и с огън. Искам Твоето присъствие да дойде като огън. Нека Твоето присъствие да дойде като вятър, който да изгони дима. И нека Твоето присъствие да дойде като огън, който да разтопи восъка на нечестивите. Присъствието на нечестивите да се разтопи като восък. Твоят огън да разтопи нечестивите като восък в името на Исус. Както се топи восък пред огъня, така нека погинат. Нека да погинат силите на тъмнината. Нека да се разрушат силите на тъмнината. Нека да погинат пред Твоето присъствие. О, святи Господи! О, святи Господи! Да, Ти си прекрасен Господ! Ти си прекрасен Господ! О, слава на Тебе! Халелуя! Ей, тук още един прекрасен стих искам да Ви прочета. Псалм 46, 10. Мълчи и знай, че аз съм Бог. Мълчи и знай, че аз съм Бог. Това е което правиме в присъствието на Бога. Мълчи и знай. Духовно знание, духовно откровение. Мълчи и знай. И нека Бог да ти говори в Светая Светих. Светая Светих, мълчиш, знаеш и слушаш гласът му. Мълчиш, знаеш и слушаш. Мълчи и знае, че аз съм Бог. Това ти го казва в Светая Светих. Мълчи, дете мое, и знай, че аз съм Бог. Ще се възвиша между народите. Ще се възвиша на земята. Господ на силите е с нас. Господ на силите е с нас. Господи, бъди с нас. Господ на силите е с нас. Прибежище е нам Якововия Бог. Господ на силите е с нас. Прибежище за нас е Якововия Бог. Еми, това е прекрасно. Псалм 18. О, това са думите на Давид, които е говорил, когато Господ го избави от ръката на всичките му неприятели, от ръката на Саул. Песен е написал. Любя те, Господи! Обичам те, Господи! Кажи му, обичам те, Господи! Скала моя! Обичам те, Господи! Канара моя! Обичам те, Господи! Крепост моя! Крепост и защита! Избавител мой! Бог мой! Канара моя! На когото се надявам. Щит мой, защита моя, рога на избавлението ми, силата, властта на избавлението ми и високата ми кула. Охо, обичам те, Господи, сила моя. Ето кой е силата. Силата принадлежи на Бога. Обичам те, Господи, кажи му, сила моя. Обичам те, Господи, сила моя. Господи, ти си скала моя. Ти си крепост моя, ти си избавител, спасител, изцелител, освободител мой. Ти си мой Бог, ти си канара моя, на тебе се надявам. Ти си мой щит, ти си рога на избавлението ми и високата ми кула. Ще призова Господа, който е достоен за хвала. И така ще бъда избавен от неприятелите си. Как ще бъдеш избавен от неприятелите си? Кажи му го. Господи, призовавам те. Ти си достоен за хвала. И ме избави от неприятелите ми. Ти си моята скала.
Ти ме избави от неприятелите ми. В името на Исус. Чувствам помазанието на Светия Дух, приятели, по цялото ми тяло. Вярвам, че някои от вас го чувстват също върху себе си. Това е прекрасно. Прекрасно. Това е прекрасно. О, благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Аз искам да ви прочита тук само едно нещо, което един брат го написа. Искам да ви го прочита, защото вярвам, че ще бъде насърчение за вас. Да. Ето тук брата го пише. Казва пастор Пламен, искам да ви свидетелствам, че на последните две проповеди Бог така ме докосваше, че седях, слушах ви и ми течаха сълзи от очите през по-голямата част от службата. Слава на Тебе, Господи! Слава на Бога! Много яко слово дава Бог чрез вас. Слушам ви от 8 месеца и проповедите ми ви ме промениха, постъпките ми направиха ме по-мъдър и ме вкараха в нови измерения на вяра. Прекрасно е, когато млад човек като мене види, че не е сам в битката, а има хора на предните позиции, които се борят смело за славата на нашия Бог и са подарък за нас. Нека Бог да продължи да се прославя чрез вас. Да, благодаря на Бога за брата, който написа това нещо, това свидетелство. И аз искам да кажа, най-доброто нещо, което ние като служители можем да направим, е да бъдем просто един канал за Божията благодат. Да бъдем просто това, което каза Йоан Кръстител, аз трябва да се смалявам, той трябва да расте, неговото присъствие да расте, моето присъствие да се намалява. Нека сега да се молим и за това, Господи, нека да се изпразвам от себе си и да се изпълвам с Тебе. Изпразни душата ми от мене и ме изпълни с Тебе в името на Исус. Неговото присъствие да ни изпълва не нашето, а Неговото. И да можем да кажем като Йоан Кръстител, ето Божият агнец, който носи греха на света. Святи Отче, искам да бъдем използвани да сочиме към Божието агне, което носи грехът на света. Ето го Божието агне, което носи греха на света. Исус е Божието агне, което носи греха на света. И днес ние заявяваме отново, че отговорът на всяка наша нужда е в Него. Той, Божият син, човешкият син, Той е отговора на всяка твоя нужда. Господи, отвори очите ни, за да можем да видиме Него. Отвори очите ни, за да можем да видим Спасителя. Дай ни дух на откровение. Както Моисей издигна змията в пустинята, така да бъде издигнат и човешкия син в живота ни. Така че всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. И ако не си предал живота си на него, сега е момента. Сега е момента да призовеш неговото свято име. Сега е момента да поискаш спасение за твоята безсмъртна душа. Сега е момента да изповядаш неговото свято име и твоята вяра в Него. Призови ме в ден на напаса, ще те избави и ти ще ме прославиш. Всеки, който призове Господното име, ще се спаси. Сега е момент за призоваване на името на Господа Исуса, за да наследиме спасението. Душата ти да бъде развързана от мрака. Душата ти да бъде развързана от оковите. Така че в името на Исус нека оковите да паднат. Избавяй и спасявай, Господи.
избавяй и спасявай. Змията на върлината, Христос на кръста, всеки, който погледне на нея, ще живее, ако и да охапан. Всеки, който погледне, всеки, който вярва в Христос, няма да погинеш, има вечен живот. Искам, Господи, да ни отвориш очите, да не гледам раните си. Моля те, отвори ни очите, да не гледаме раните си. Да не се опитваме да изцеляваме раните си и да не гледаме раните си, които змията ни е причинила, змиите са ни причинили. Моля те да ни отвориш очите, да не гледаме на змиите, които обикалят и хапят. Но отвори очите ни да виждаме Христос на дървения кръст. Казвам дървения кръст. Проклет всеки, който виси на дърво. Той не е просто кръст, той е дървен кръст. Проклет всеки, който виси на дърво. Той увисна на дървен кръст. Така че, Боже, аз те моля да отвориш очите ни да виждаме Христос на дървото. Нашите грехове върху Него, нашите проклятия върху Него, нашите болести и немощи върху Него, нашата мизерия върху Него, всичко негативно и зло, нашата смърт върху Него, нашата вина върху Него, нашата самота върху Него, нашите депресии върху Него. Върху Христос на кръста. И всичката благодат от Него да дойде върху нас. Да потече извора на живота от този кръст. Да потече извора на живота от Спасителя на кръста. Не да гледаме на болките. Не да гледаме на раните. Не да гледаме на змиите. А да гледаме на Спасителят, който ни зове от небето. Спасителя, който ни е приготвил вечното убежище. Спасителя, който ни е приготвил вечно убежище. Спасителят, който идва. Той казва, ето аз идвам скоро. О, халелуя! Благодарим ти, Спасителю. О, благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Аз, Исус, пратих ангела си, за да ви засвидетелства това на църквите. Аз съм коренът и потомъкът Давидов, светлата утринна звезда. Откровение 22. И духът и невястата казват ела. Духът е Святия Дух и казва ела. И ако си далече от Господа, Святия Дух казва ела при Исус. Духът на Бога казва ела при Исус. Невястата, църквата казва ела при Исус. Ела при Исус. Който чуе, нека да каже ела. И вие кажете ела. Кажете ела на своите роднини. Кажете ела на своите роднини. Дори в духа, ако ги няма около вас. Който е жаден, нека да дойде. Който е жаден, нека да дойде. Ако си жаден, ела при Господа. Който иска, нека да вземе. Нека да пие даром от водата на живота. Който е жаден, нека да вземе. Който е жаден, нека да пие даром от водата на живота. Даром няма цена вече. Цената е платена. Пий от водата на живота. Пий от водата на живота. Халелуя. 20 стих, оня, който свидетелства за това, казва: наистина идвам скоро. Амин. Той казва: наистина идвам скоро. Амин. Амин значи истина. Амин значи да бъде. Ела, Господи Исусе. Нека каже бе, ела Господи Исусе, ела Господи Исусе. Благодата на Господа Исуса Христа да бъде със светиите. Амин. Благодата на Господа Исуса Христа да бъде със всички вас. Нека благодата му
да бъде с всички вас. О, благодарим ти, Господи! 2 Коринтини 13:14. Благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога и общението, койнония, общението с Святия Дух или на Святия Дух да бъде с всички вас. В името на Исус, благодата на Господа Исуса Христа да бъде с вас. Любовта на Бога Отца да бъде с вас. Вижте, благодата идва чрез Исус, любовта идва от Отца, но всичко това идва при нас чрез общението на и с Святия Дух. Святия Дух донася до нас любовта на Бога Отца чрез благодата на Господа Исуса Христа. Любовта идва чрез благодата и чрез общението. Любовта на Отца идва чрез благодата на Господа Исуса Христа в общението на Святия Дух. Нека това общение да бъде с всички нас в името на Исус. Общението със Святия Дух. Отче, научи ни на общението със Святия Дух. Общението със Святия Дух. Да бъдем едно с Него. Да бъдем едно с Него. Да бъдем изпълнени с Него. Да прелива от нас Духът на Бога. Ела, Святи Душе, нека падне Твоят огън. Тихичко пейте и бавно. Ела, Святи Душе, нека падне Твоят огън. Мир, которека, нека дойде мирът. Любов, като планина, огромна любов. Вятърът на Святия Ти Дух, нека Дух не върху нас, се носи навсякъде. Радост като фонтан, нека да избликнат изворите на радостта. Извор на изцеление и на помазание. Ела, Святи Душе, нека падне Твоят огън. Ела, Святи Душе, нека падне Твоят огън. Слава на Тебе да бъде, Господи. Отдаваме Ти почет. Нека дигнем ръцете си към Него и да Му дадем слава и хвала. И стигаме ръцете си. Обичаме Те, Татко наш. Отдаваме Ти цялата почет, цялата слава. Покланяме Ти се. Поклонение. Покланям Ти се. Покланям Ти се. Чудеса извършваш ти,
Няма никой като теб, няма никой. Няма никой като теб. Не чрез сила и мощ. Не чрез сила и мощ. А чрез духът ми, казва Господ на силите. Няма никой като. You deserve the glory and the honor. Hallelujah. Ми издигаме. Няма никой. Чудеса. Няма никой. Няма никой. Това е прекрасно. В Skype ми пише брат, който се представя като Господ е воин. И казва следното нещо. Слава на Господа, брат Пламене! Искам да прославя Бога и да споделя, че тази вечер, като слушах вашето богослужение с моя собствен брат по плът и дух, Господ даде на брат ми ухо да чуе втори глас от вашата собствена уста, който след изричането на дух и на Исус е затвърждавал в братчето ми убеждението, в което и аз вярвам, че е било потвърждение, че Святия Дух като ехо говорило чрез вас на нас за укрепяване на вярата. Това наистина е знамение. Докато съм говорил словото, особено изричането на думата Дух и на Исус, той е чул думите като два гласа. Аз съм говорил и в същото време Господ му е говорил. Да, казва, да, особено върху тези две думи. Аз съм говорил и Господ му е говорил в същото време. Помните ли какво казва писанието? Че гласът му е като глас на много води. Тоест много гласове. Особ, да, някак като ехо в два гласа е чул. О, прекрасно е! Прекрасно е това да виждаме все повече и да чуваме все повече свръхестествено проявление от Святия Дух в живота ни. Да чуваме повече, да виждаме повече действието и движението на всемогъщия Божий Дух. Благодарим ти, Господи! Да, точно глас, който чрез вас в нас утвърждаваше вярата ни. Благодарим ти, Господи, за Святия Дух. Благодаря ти за Святия Дух. Благодаря ти и нека Духът ти да работи, нека Духът ти да говори все повече и повече. Нека, Господи, молитвата да стане за мен като дишането. Моли се с тази молитва сега. Господи, направи така, че молитвата да стане за мен като дишането. Господи, направи за мен молитвата като дишането, да дишам молитва, да дишам молитва. Нека молитвата да бъде като дишането за мене. Нека молитвата да бъде като дишането за мене. Да общуваме постоянно и да се молим. Както казва Божието Слово, непрестанно се молете. Помните ли? Словото казва, непрестанно се молете в името на Исуса Христа. Непрестанно се молете. Непрестанно се молете.
Сега нека да се помолим и да кажем: Господи, дай ни дух на благодат и дух на молитва. Според Захария 12:10. Дух на благодат и дух на молитва. Дай ни дух на благодат за молитва. Дай ни благодат за молитва, Отче. Дай ми благодат за молитва. Дай ми благодат за молитва. Аз те моля, дай ми благодат за молитва. Дай ни благодат за молитва. В името на Исус. Кабара бара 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 те фириби калаба баши карабала фурраман те фириби карабала фурма марате. Шикарате, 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 фурра бабате. След тези служби, след тази служба сега, след това, което стана сега, има някой, който ще получи пробив. И то повече от един човек. След тази служба ще имаш пробив. Някой ще получи пробив в областта на работата и на финансите. След тази молитва някой ще получи пробив в духовната област, освобождение и изцеление. Някой ще получи пробив в духовната област, във връзка с семейството. Пробив в семейството. Господ дава пробив по време на тази служба. Вие не само участвате в службата. Вие участвате в присъствието и помазанието на Светия Дух. А помазанието троши хомота на Сатана. И това е, вярвам, последния стих, който ще ви прочета, който се намира в Исаия 10 глава, 27 стих. В онзи ден, това е този ден, товарът му на Сатана ще се премести от плещите ти. Боже, ние те молим в името на Исус, товара на Сатана да се премести от плещите ни. Молете се, товара на Сатана да се премести от плещите ни. В името на Исус, въз основа на Исаия 10:27, товара на Сатана да се премести от плещите ни. Хомотът му да се премести от врата ми. Хомотът на Сатана да се премести от врата ми. И хомота да се струши поради помазанието на Светия Дух. Нека хомота да се струши поради помазанието на Светия Дух. Сега изговарям разрушаване и струшаване на хомота на Сатана. Разрушаване и струшаване на хомота на Сатана. Товарът му да се премести от плещите ми. Хомотът му да се премести от вратът ми. И хомотът му да се струши поради помазанието на Светия Дух. Аз ти благодаря за това помазание. Исаия 10 глава 27 стих. Нека това да стане реалност в живота ти. Сега в името на Исус благодари на Бога, започни да благодариш на Бога за чудото, през което минаваш. В духа си влязъл в чудото, сега те първо ще го видиш. Ще се манифестира чудото. Чудото става първо в невидимия свят, след това става в материалния свят. Първо става в невидимото. Днеска по време на службата се изработи в невидимото, сега ще го видиш наяве. Това, което става в скришно, после става наяве. Това, което става в духа, става наяве. Това, което става в духа, става наяве. В името на Исус да се манифестират чудесата. В името на Исус освобождаваме чудеса. В името на Исус освобождаваме знамения. В името на Исус освобождаваме велики дела. В името на Господ Исус Христос освобождаваме делата на Бога. Освобождаваме ангелите на Бога в името на Исус. Освобождаваме помазанието на Святия Дух. В името на Исус чудеса да започнат да се случват, да се случват, да се случват в името на Исус. Благодаря ти, Господи, Господи, благодаря ти, Господи, благодаря ти, Господи, отдаваме ти слава, отдавам ти слава, отдавам ти хвала, отдавам ти благословение. В името на Исус от Назарет, тъмнината си отива и светлината свети. Тъмнината си отива и светлината свети. Заповядай на тъмнината се махне от дома ти. Заповядай на тъмнината се махне от дома ти. И кажи да бъде светлина в името на Исус в твоя дом. Да бъде светлина, тъмнина вън от дома ми. Да бъде светлина. И светлината свети в тъмнината и тъмнината не я схвана. Нека светлината да свети, да бъде тъмнина. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Да бъде светлина. Тъмнината вън. Да бъде светлина. Тъмнината вън в името на Исус Христос. Тъмнината да се разруши и светлината да свети. В мощното име на Исус Христос. Да бъде светлина.
да бъде светлина в твоята работа, да бъде светлина в сърцето ти, да бъде светлина в децата ти. Господи, дай да бъде светлина в децата ни, да бъде светлина в децата ни, да бъде светлина в домовете ни, да бъде светлина в работата ни, да бъде светлина, Господи, в служението ни, да бъде светлина, да бъде светлина в мощното име на Исус Христос, да бъде светлина. Чудесата идват, чудесата идват, чудесата идват. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти в името на Исус. Чудесата идват в името на Исус. Чудесата идват. Чудесата идват в името на Господ Исус Христос. Чудесата идват. Капара форма барате фирбека, пала форма марате. Шепека пара бара бара барате фирбека. Да бъде светлина. Да бъде светлина. И да бъде светлина. Халелуя. Слава, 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 слава.